Предполагам, че всеки от вас е чул името Каменица под една или друга форма, видял я, най-вероятно и много се надявам да я е опитал и да е изживял нашите продукти. Сега ще си говорим малко повече за Каменица като компания, като място, където вие може да работите, това, което може да научите, това, което може да преживеете с нас като екип и с нашите продукти. Аз съм Катя, това е моята колежка Ели. Здравейте още веднъж от нас. Така, аз много бих се радвала, дори по време на презентацията, ако имате въпроси, да ме прекъснете, да коментираме, защото това е двустранна дискусия. Аз винаги казвам, че както компания избира своите хора, хората избират компаниите, за които да работят и всъщност процесът става по-взискателен с всяка изминала година и от двете страни. Така, малко за Каменица, още от самото начало. Така, тя е една компания с много дълга история. На пазара е над 135 години. На мен също ми звучи много, но всъщност се оказва, че това е истината. 135 години история. Тя е била създадена от двама швейцарски братя в далечното минало. Има много така интересна история по отношение на начина, по който в тези времена се е произвеждала бирата, съвсем различно отколкото в днешно време. И Ели ще разкаже малко повече за това как е бил съхраняван продукт и как изглеждала технологията преди 135 години. Всъщност за мен е интересно да разбера дали някой от вас знае историята на Каменица в България. Не? Окей. Всъщност, действително, както Катя каза, компанията е създадена от двама партньори, Фриц и Шулц, които строят железопътен път, който минава през България. И реално те принасят своя опит в производството на бирата в България и започват да произвеждат този продукт, като берат хмел от бреговете на Марица и всъщност съхраняват първите хектолитри, както ние ги наричаме, бира в една като пещера, нека да кажем, вътре в петото депе на Пловдив, което се е наричало Каменица. И всъщност там тръгва името и на самата марка, вече толкова години наред. Нещо, което е много интересно, е, че първите хектолитри са били 60. Нещо, което към днешна дата може да се отнесе като стойност на продажба на един обект, може би за половин ден, което е така един чаровен факт, свързан с историята на Каменица. Предавам микрофона на Катя, за да разкаже малко повече за самата компания и въобще за бизнеса като цяло. Въпреки, че много се е променил процес и вече не съхраняваме продуктите в малка пещера, нито пък продукцията е с такъв обем, истината е, че част от духа в тази компания останала още от тогава. И това е много ценно, защото се предава от всяко едно поколение, което да работи в организацията. Ние имаме и освен много солиден български опит, както казахме, тръгнал от двама швейцарци в Пловдив, и 13 години международен опит. Имаме късмета най-добрите пивовари с най-добрите традиции да са оставили своя почерк върху организацията. Идващи от Чехия, от Белгия и от немската пивоварна традиция, ние сами сме чували коя е най-добрата бира. Тоест ние сме имали възможността да се научим и да имаме опита на това как се произвежда продукта от най-добрите. От 2 години Каменица е част от групата на Molson & Kors. Аз не случайно казвам, че за нас е много интересен целият опит, през който компанията е преминавала, защото Molson & Kors е американо-канадска компания. Тя има изключително традиции, така силни традиции в Централна и в Източна Европа. Оперира в повече от около 50 държави по света и има над 20 000 служители. Има много силни позиции именно в нашата част в Централна Европа, където всъщност се оказва, че консуматорите на бира са много големи фенове в това отношение. Така и обичат нашия продукт изключително много. Сега
Сега ще видите малко повече за компанията в по-интерактивен формат, защото аз винаги казвам, че образите понякога казват повече от думите. Да. Импровизираме с звука. Някой от вас всъщност опитвал ли е, и се надявам дълбоко всъщност да се опитвали повечето от марките? Коя ви е любимата от тук? Лефе. Добре. Белгийска бира. Да, с традиция от Белгия. Другите, ако сте почитатели на бира? Окей, супер. Супер. Виждате колко много марки всъщност, защото накрая дори тази част, когато представяме нашите брандове, завършва с това, че ние сме бира, но много повече от бира. И всъщност най-голямата ценност на този вид международна организация е, че може да се събере толкова много различни видове традиции и вкусове на едно място. И всъщност, когато Molson & Coors стъпват на българския пазар, те идват в крайна сметка от друга част на света, Америка и Канада, те носят един съвсем различен привкус в организацията. И вече този наистина глобален подход, за който ние говорим, е не само все повече и повече в света, че хората не са, че те са граждани на света, че не са граждани на една държава, че потребяват марки, които идват от всички краища, е изключително силно изразена и в нашата организация. Тя е глобална не само по отношение на своите брандове и не само по отношение на това, което предлагаме на потребителите, опитвайки се да достигнем до всеки един вкус, тя е глобална и по отношение на хората. Ние малко по-късно ще говорим за възможностите на кариера в организацията, но вие ще видите и се надявам да посетите, че културата и това, което видяхте и тук, всъщност тя е културата на новото поколение. Тя е културата на комбинацията между много стилове, идващи от различни краища на света, идващи от различни националности. Най-хубавото е, че всички тези хора работят в един екип и го правят, носейки и българската традиция, но имайки вече новия полъх на новото време. И това, което видяхте сега в филмче, това са просто части от най-различни събития на компанията по всички краища на света и в България също. Всъщност, преди да ви покажем марките, исках да попитам дали успяхте да запомните кои са.
така основните за българския пазар. Освен Каменица, разбира се. Не я показвам. Оля? Добре. Астика. Тук имаме и Старопрамен. Това е един от нашите международни брандове. Тела. Пробвали ли сте я? Окей. И Бекс. Всъщност, това са основните марки, с които работим тук в България. Възможностите вече ги видяхте на предишния слайд. Този слайд за мен е много важен. И като човек, който работи вече 10 години в тази компания, всъщност всеки път, когато видя тези брандове, чувството е различно. За мен беше интересно да разбера и вашето мнение като хора, които сте извън компанията. Дали тези марки ги свързвате, освен с бирата и с преживяването, с нещо друго? Има ли нещо друго, което ви носи една марка? И то бира. Окей. Това, което стои като послание за всяка една марка, всъщност това са ценностите, които правят връзката с консуматора и с всеки един човек, който съответно обича бира, обича и съответно преживяване. Точно за това всяка една от нашите марки носи определени ценности. Ценности, които всъщност се оказва, че всеки един от нашите хора, които са в компанията, малко и много са водещи за него. И за това, когато надявам се някой ден ви видя на интервю или събеседване, да си говорим за вашите ценности, ще се радвам да обсъдим това, къде виждате вашата връзка с нашите марки. Това е един от въпросите, които задаваме на кандидатите, когато идват при нас. Коя бира пиеш и защо всъщност точно тази бира си избрал, независимо дали тя е наша марка или не. Зад Каменица, предполагам се досещате, това са приятелството, екипността, честността и доверието и динамичния начин на живота. Астика говори за уважението към традициите, постоянството и професионализъм. Старопрамен е традиция, качество и автентичност. Стела е стремежа към съвършенство, решителност, независимост, чувство за хумор и семейство. А Бекс е ориентирана към младите хора, забавление, увереност, активност и предизвикателни усещания. Тук скрих слайда. Всъщност този слайд говори за пазара на напитките, където конкуренцията между самите категории е изключително голяма. Как може би ти да разкажеш малко повече за това? Значи много интересно. Вие сега виждате една скала, която е свързана с потреблението на бира в целия свят. Тя е във възходяща посока. Само че интересният факт за Европа е, че потреблението на бира в Европа или е стабилно и е равно, или по-скоро постепенно намалява. Какво означава това за една компания като нас, която е производител и в която в сърцето си всъщност носи пивото и този бизнес? Не е просто дистрибутор, не е просто търговец в това отношение, а е компанията, която всъщност изгражда продукта и по-късно той достига до потребителите. Това означава, че бизнесът е много конкурентен и той става все по-конкурентен с всяка изминала година. Дори аз бих казала с всеки изминал месец, защото вече времето върви по различен начин от това, което е било преди 20 или преди 40 години. И всъщност какво е това, което за нас е изключително важно? Като компания, която произвежда бира и това е в сърцето на нейния бизнес, е да бъдем винаги с една крачка по-различни от останалите. Това се касае не само за качеството на нашите продукти, не само за това, което ние ползваме в производството, но това се касае и за хората, които работят при нас. Защото вие самите съзнавате, че това, което прави голямата разлика между компаниите, е културата на компанията. Хората, които работят. Аз много често съм казвала в различни дискусии, че всъщност ние може да копираме копи-пейст различни практики, да, различни технологии, машини и процеси. Това може да се случи. Но единственото, което ние не можем да копираме, това са хората. Това са тези
хора, които превръщат нашия продукт в действителност и в начин на живот за останалите. Така че, говорейки за нашата организация, ние наистина се опитваме да бъдем винаги с една стъпка по-различни, по-иновативни, по-предизвикателни, дори към самите себе си. И затова много често една от нашите ценности, с които ние дори много често се смееме така в нашия екип е предизвиквай очакваното. Тоест ние непрекъснато предизвикваме очакваното, защото то се променя и вече не е очаквано. На следващия ден е неочаквано. И ако ние имаме този начин на мислене, по отношение на хората в организацията, със сигурност ще бъдем най-добрите. Говорейки за най-добър подход, това е нещо, което аз много обичам в компанията. Знаете, когато се отвори капачката на бира и се постави на плоскост, винаги има малък отпечатък от нея. Обикновено тя от хладилника и е студена и е ледена в добрите случаи. И има мъничък отпечатък, който остава. Всъщност това, за което ние сме си мислили много пъти в компанията, е какъв отпечатък остава върху всички нас, като общество, като хора, които са потребители, като хора, които работят в компанията и като послания и ценности, които ние имаме към всички нас в България като общество и в света, съответно, като глобална компания. И искам да ви кажа, че има изключително силни програми по отношение на значимостта на организацията и това, което ние правиме като продукт към обществото. Заводите, които ние строиме, са с най-съвременните технологии. Непрекъснато се имплементират нови процеси, които да пазят околната среда, които да преработват. В крайна сметка ние в момента имаме почти цялата ни продукция, тя се преработва на ново и на ново, т.е. почти няма отпадъци от това, което ние правим и то по-късно не рефлектира навън. Има страшно много програми, като Моя град, моя дом. Там, където ние работиме, се опитваме да включим целите общности в Пловдив и в Хасково, които да направят мястото, където живеят по-хубаво. Отпечатъка и към нашите слушатели, защото факт е, че те прекарват по-голямата част от живота си с нас. И на нас се иска този отпечатък да е положителен, да е с усмивка и да е с щастие. Когато нашите служители идват сутринта на работа, да идват както сега, усмихнати, и когато се тръгват, отново да си тръгват усмихнати. И това е нашия отпечатък, това е нашия отпечатък към тях. И факт е, и това е известно на българския пазар, че много рядко от Каменица хората си тръгват. Много рядко те напускат. Да, може да отидат в чужбина, могат да има друга кариера, ние ще говорим за това по-късно и за глобалните позиции в нашата организация, но истината е, че хората, когато дойдат при нас, имаме щастието да ги запазим и те остават с нас. И отговорна комуникация. Консумация и комуникация. Вие ще видите, че имаме много хубави програми, като шофирай отговорно, бил умерено, да не се качвай на колата, когато си бил. Голям фокус при нас и ние винаги се забавляваме с това, че всъщност бирата е едно удоволствие, което е за празнуване на хубавите моменти. Това не е нещо, което се случва преди нещата. То се случва в апогея на нещата и по-късно. Когато ние вече ще сме се прибрали от дома, оставили сме колата пред блока или сме отишли на парти и знаем, че по-късно ще се прибереме с такси. Това е много голям фокус, защото знаем, че нашия продукт се държа. И е нещо, което ние много открито комуникираме и работиме по посока на имането на този вид съзнание във всички хора. Сега е времето да напредва. Добре. Няколко думи за финал и за времето. Няколко думи за бизнеса на Мосъкорс като цяло. Как всъщност се случват нещата. Има две много ключови думи в бизнеса като цяло. Независимо дали говорим за продажби, производство, човешки ресурси или каквото и да било. Двете думи са какво и как. Какво правим, какво искаме да постигнем и как го правим. Нашата цел, всъщност това, което искаме да постигнем, е компанията да бъде първи избор за консуматори, клиенти, хора. И всъщност амбицията ни е да постигнем това чрез осигуряване на изключително посвятяване на всички хора и общности, в които функционираме. Как го правим? Правим го с един конкретен фокус. Това са 4 области, които можете да видите тук в жълтата част. Това е развитието на изключителни хора, нещо, на което компанията държи в много голяма степен.
изграждането на изключителни марки, осигуряването на едно изключително преживяване с компанията и с нашите марки. И разбира се, постигане на един растеж на бизнеса, растеж на нашите хора. В крайна сметка, това, което липсва в тази картина, всъщност са хората. Културата е това, което обединява нашите хора. Не случайно споменах и ценностите преди малко, защото това е нещото, което ни отличава и всъщност ни помага да бъдем успешни. Това, което виждате, е един кек. Това е нашето пиво. Така наричаме нашата култура. И всъщност ценностите са тези, които ни помагат да бъдем успешни и обединени наистина по една идея. Отнасяме се към всички с почтеност и уважение, така както искаме да се отнасят към нас. Предизвикваме очакванията, нещо, което Катя вече спомена, но и държим на брилянтното изпълнение. Държим това нещата да бъдат направени както трябва, по правилния начин. Посланици сме на нашето пиво и сме посланици на нашия бирен отпечатък. Това, което оставяме за себе си. И нещо много важно – качество. Качество във всичко, което правим. Не само качеството на продуктите, които излизат от нас, но качество и на маркетинг, качество и на хората, които имаме в екипа си. Предавам микрофона на Катя, за да разкажа малко повече всъщност как привличаме, развиваме и съдържаме нашите. Аз мисля, че това е една част, която много интересува всеки един от вас. Защото не случайно тук сме сложили едно дърво, но ние много често казваме, че това е кариерната стълба във всяка една организация. Това, което за мен е много важно да ви разкажа за компанията в това отношение, че това е изключително отворена компания по отношение на управлението на хора. Ние не търсиме хора, които да са готови за определена позиция. По-скоро търсиме хора, които имат потенциала и ще имат възможностите да се развиват в компанията. Точно за това в организацията е много силно застъпено кросфункционално, така наречените кросфункционални стъпки. Това е едно от малките места, където аз съм виждала, където от един отдел може да се превърнете в друг и да имате необходимата помощ за това. Вие искате да се развивате в човешки ресурси, или в финанси, или в маркетинг, но нямате опита. Вече сте част от организацията, вие ще имате необходимата подкрепа, необходимите кариерни инструменти и необходимото време. Нещо, което е изключително важно като предимство при нас. Ние даваме време на хората. Време те да се развият, време те да се научат. Ние знаем, че няма човек, който е ready-made, да, готов и сложен на позицията и той от ден първи може да направи чудеса. Ние търсиме желанието, страстта, ентусиазма и потенциала в хората, а оттам нататък те вече върват по всевъзможни стъпала в компанията. И е факт, че за последната година, това са цифри, имаме над 45 промотирания, които са в различни отдели, на различни позиции. Това е само за една година. Може да си представите каква е динамиката. И имаме над 13 глобални позиции, които отговарят за цяла Европа, които отговарят за procurement, за най-различни функции. Тоест в това отношение компанията има изключително матрична структура по отношение дори и на своето развитие, не само по отношение на своите отдели. Това е място, където според мен няма невъзможни неща. Аз съм виждала такива движения от екип в екип, например от финанси в човешки ресурси. Нещо, което не се случва всеки ден. В компанията това е практика. И само няколко думи, защото времето напредва и мисля, че нямаме много време. Това, чрез което всъщност ние развиваме хората, е работата. Виждате скалата 70-20-10, предполагам, че вие сте я чували на други места, но ние вярваме, че човек се учи чрез правенето, чрез това, което ще пипне, ще опита. Точно за това в компанията проектната работа е изключително силно засилена, защото точно когато ти пипнеш определена материя, усетиш и я преживееш, точно тогава ти се научаваш. Затова най-големият акцент при нас е да се учиш чрез работата. Различни позиции, различни проекти, различни асайнменти на различни места, но това е нещо, което се случва непрекъснато и на хората никога не им е скучно. Дори когато, може би, не им се иска да поскучаят малко, се получава така, че не им е скучно. Разбира се, има страшно много и други политики и практики, които подпомагат процеса. Има менторинг, има коучинг, има по-опитни служители, които помагат на тези, които в момента стъпват в организацията.
организацията, има много силна обратна връзка. При нас, ако нещо не се случва така, както може би ние го виждаме или както колегите в екипа го виждат, те са смели достатъчно да дойдат и да ни кажат, може би това може да бъде направено по друг начин. И това е един от начините, по които аз смятам, че се е сформирала цялата отворена култура в компанията. В компанията няма офиси, няма затворени врати. Директорите седат наравно с всички останали в екипите. Тоест винаги по всяко време всеки може да бъде попитан за всичко. В това отношение е изключително отворена и комуникативна култура. И това е за всичко това, за което аз говорих. Защото в крайна сметка думите са много хубави, но аз си мисля, че хората говорят повече за това. И аз съм виждала наши посланици от страна на компанията навсякъде. И много съм щастлива, че когато ние говорим за Каменица, хората приемат като начин на живот. Някои от нашите служители са 20 години в компанията, други са на 2 месеца, други на 2 дни, но виждам, че всеки един от тях започва да говори по един и същи начин, че това е тяхното място. И много бих се радвала, ако се срещна с вас в бъдеще и се окаже, че това би било и вашето място. Уважаеми гости, заповядайте в конферентната зала, защото всеки момент започва модела "Защо един чужбинец избра дестинация България". Това е последен въпрос. Каменица за мен е едно предизвикателство и ентусиазъм за причастност. Все пак е мястото, където е минала 1/3 от живота. За мен Каменица е компанията мечта. Радвам се, че съм част от това. Семейството ми, Каменица и приятелите са живота ми. Преди всичко формулата за успех е позитивното мислене, след това е стремежът към съвършенство. Формула за успех не може да се каже. Но едно от нещата е постоянство. Постоянство във всичко, което правим. Без никога да не се откажеш. Никога да не се откажеш. Дори в най-трудните години. Никога не се отказвай. Никога. Само напред и нагоре. До дупка. Моят съвет към колегите е да вярват, че могат да постигнат всичко. Когато човек иска нещо, той научава как и не може да направи. Няма невъзможни неща. Should